Здравейте на всички, аз съм Стан и с теб сме на нещо като по-дълга почивка. И вчера, докато стояхме на плажа и се забавлявахме, решихме да направим видео, в което ви показваме различните видове хора, които можеш да срещнеш на плажа. И понеже на басейна, на който ние ходим, няма почти никой. И затова правим това видео, иначе би му било срам. Няма се обяснявам повече, започваме с първия вид. О, маци, как е? Да те намажа малко, защото в това слънце ще изгориш. Гле, как пиш? Бе, знаеш какво маца ще дам, бе? Аз да те намажа? Да се мъхаш, че просто те размажа! Следващите са тези, които мъкнат прекалено много надуваеми неща на плажа. Дайте лайк на това видео в следващите 5 секунди, ако вие имате поне един надуваем дюшек. Последните обаче се разделят на два вида. Едните са тези, които се сещат да си носят помпа. И тези, които не се сещат да си вземат помпа. И следващия вид, който дори няма нужда от описание. Да фаниш всичко, чули? Да се вижда басейна, да се вижда напитката. Е така по-естествено, а? Да чакай да се направи едно стори. Здравейте, хора, на басейнчето съм. Не е тъмно, защото аз съм в Малдивия и съм е по-светло сега. Какво се смееш, бе? Няма светлина. Аз като ти казвам, хубаво, че го взех това. Я снимай така сега. Получава ли се, я? Деца, махнете се от този басейн, бе! Така, хубаво ли? Замятам. Ако това се вижда, да го изрежеш на фотошопа. Става ли, щото ще падна, ей? Така, добре ли съм? Ето, падна ми, напитката ми падна. Ай, че по слънцето ще падне, не мога повече го държа това. Така, отзад, а? Следващия е този, който не се забавлява много във водата, затова си е взел нещо друго, с което да убива времето и да не знам и аз какво. Ако вие не сте на плаж и се чудите какво да правите, може да си вземете новата ми книга с експерименти, в която със сигурност има много начини, с които да се забавлявате, дори да не сте на плаж. Първият линк в описанието ще е мястото, от което може да си я поръчате и пристига с подарък. А сега да видим следващия тип. Някакво се лъжим, на всеки един от нас поне веднъж му се е случвало да отиде на море, когато времето не е за море, за плаж и въобще. Тогава изглеждаме така или просто си стоим в стаята. То, туроператор, що ме излъга така да? Що не ми каза, че при Суптове не става да плаш? Да, това последното определено съм аз, както и следващия. Следващите са ми любими и всеки път, като видя някакви такива на плажа, нарочно скачам, правя някаква бомба във водата, така че да ги опръскам, защото когато това се случи, се получава нещо такова. Здравейте, госпожице, виждам, че сте се запътили към плажа. Мога ли да ви задам няколко въпроса? Може ли да им? Може. Така, първият въпрос е, вие използвате ли грим на плажа? Не. Добре, следващия въпрос е, как влизате във водата? Косата не ви ли пречи? Без никакъв проблем. А има ли нещо друго, което не правите, освен да влизате с грим в басейна? Да, не си мокра косите. В корена. О!
следват и тези, които до края на плажа по някакъв път може да останат без телефон. Аз може да съм един от тях, не знам. Ще видим след като заснемат тази сцена. Когато отидеш на плаж и въобще когато си на слънце, е хубаво да имаш слънце защита, но има един вид хора, които просто прегаляват. Сега по-скоро си представете жената, която отива на плажа и е с чанта, в която можеш да намериш всичко. Ама всичко. Жена, пи ми са кафенце! А сега мъжо, разбира се, всичко носа в мене. Кафенце, експресо ли или лакърско-скоркиске? Мамо, има ли плодове? Да, скъпа дъще има, разбира се, носа ти. Сочен пъпиш! Сочен пъпиш! Та, Джулия Робъртсе! А има ли още? Има дъще, има! Грозди, маврот и димят! Жено, тук нещо мириши! Ми да се беше скъпал! Да, мъжо! Се опра ситуацията! Нещо за десертче има ли? Абе, дъще! Няма да можеш да потънеш, ако ти дам още нещо за десерт, има едно парче торта. Мамо, а къде е кучето? Ей, боже! Това е само плажна чанта! Вие ако искате и колата да донеса следващия път! Когато си ходил два пъти на уроци по плуване и си решил, че като си на басейна трябва да демонстрираш всичките техники, на които си се научил, се получава нещо такова. Следващите нищо няма да кажа за тях, защото ми се е случвало и на мен. Ами, това бяха видеото, за които се сетихме. Ако вие се сещате за някакви други, напишете ги долу в коментарите. Ако искате да се забавлявате с нещо през лятото, може да си вземете книгата на Петю, която ще бъде тук от това квадратче. От тук може да се абонирате за канала ми, ако харесвате видеята ми, а от тук да гледате последните две. Това е, аз някакво друго да кажа. Ай, чао!